Когато ще видите със своя оставка? Утре сутринта. Защо? Какво чакате? Какво да чакам? Защо не сте подал вече, както е направил това господин Гроздан Караджов? Това е въпрос на моя преценка. Какво има да чакам? А защо е такава преценка? Ние дойдох да видя моята група, която ме излъчила като министър. За да им кажете, че искате да напуснете правителството? То решението е взето. Четиримата министри на Има такъв народ подават оставки заедно с заместник ми. Това не подлежи на никакъв коментар. Ме защото аз често идвам в парламент. Политическо решение на парламентарната ни група. Това е. Тук има дисциплина. Ние ли? Ние нямахме от спорт. Вие тръгнахте, защото подкрепихте другите си колеги вчера. Не, ние сме взели решение парламентарната група какво ще се случва с нашите министри. Това е. Нека да видим какво ще стане. Все още не се знае. Тоест, вие работите ли добре с останалата част от коалицията и представителите? Аз работя добре с абсолютно всички, които спазват закона и морала. Оттам нататък сигурно нямам проблемите, които имат други министри, но и моето министерство не е толкова обемно, страшно и тежко. Не съжалявате ли, че си тръгвате така набързо? Вие имате големи и грандиозни планове дори. Бих съжалявал само ако този, който ме наследи, не продължи това политиката, която аз водих. Тя е много голяма битка срещу корупцията в спорта и съответно много сериозни планове за подобряване на инфраструктурата. Надявам се евентуален следващ министър да е така да продължи по тази линия да води политик. Крайно ли беше решението на партията ви? Сега да го определяме какво значи крайно. Политическо решение. Вие участвахте ли в вземането му? Не разбрахте за оттеглянето си от наслабите? Естествено, че не. Ние министрите бяхме предупредени предварително. Участвахте ли в вземането на това решение? За това ли? Ние сме го коментирали много пъти. Имайте предвид, че тежките отношения в коалицията предимно са били в Народното събрание. Ние в Министерски съвет сме имали значително по-добри така диалогичност, отколкото тук. Заради това ли си тръгнахте от заседанието на правителството? Вчера, отивайки на заседанието на кабинета, знаехте ли, че няколко часа по-късно вече няма да сте част от това управление? Не, решението беше взето в последствие. Ема стадиона на ЦСКА не зависи от волята на един министър. То е решение, което е в обществена полза. Какво значи стадиона на ЦСКА? Ако дойде някой министър като Красен Кралев, нищо няма да стане. То е ясно. Но аз мисля, че такива министри повече няма да се появят. Случайно ли сте с черна рижа? Не, ходя с черно, понеже съм качил килограми и не изглеждам то. Защо да се консултирам с него? Кажете ми вие, според вас, защо аз трябва да се консултирам? Два пъти са идвали общо. Не седмично, общо, от когато съм министър. Вие имате ли подобно твърдение обратното? Кажете, отговорете. Ето аз заявявам пред вас, че никога не съм имал никакви различни отношения и каквито и да е било. Който твърди друго, просто клевети. А битката с Красен Кралев свърши? Защо да е свършила? Битката на Красен Кралев е битка на законодателството. Тя не е битка на един министър, тя не е моя лична битка. Аз каквото трябва съм го свършил, сигналите са подадени където трябва, така че продължаваме напред. И само на финал... Имате ли имена? Знаете ли за имена? За кое? Кой ще ви наследи на пост? О, нямам представа. Те едва ли зависят от мен. И на финала само да ни кажете, връщате ли се като депутат все пак? В момента, в който ми бъде приета оставката и гласувана, се връщам като депутат. За вероятно малкото време, в което ще съществува този парламент. Ма да не бъдем пророци, нищо не се знае. И аз ви благодаря.